става? Не знам, някаква... Аз ви казах, въобще не се захващам. Абе, пуснахме и реклами. Обявай пуснахме. Никой не дойде, този мрежов маркетинг, този нищо не става, никой не го иска. Ма ти какво разправяш, 200 билета ще продадем и хората ще дойдат, ще напълнят залата и те искат да всички на работа. Да. Не става това Да, нещо. България... Голям провал. Защо няма така интерес към мрежовия маркетинг, към предприемача в мрежовия маркетинг? Сигурно им е непознато. Нямат време хората. Нямат време. И затова пуснахме реклами, да дойдат да видят как могат да подобрят живота. Така ли е наистина? Така ли е? Така ли е наистина? Не знам. Не знам. И какво мислите? И какво да правим? Да си ходим?